И здравейте хора, аз съм Липер, а това е първи епизод на FIFA Ultimate Team. Това е само за хора с купени игри, ето ми го отбора от английската висша лига. Месут Юзил не съм купил, той е много скъп, но ми се падна така от пакетите. Имам апгрейднат Костюм, Стърич, Волкот, много бърз отбор по крилата като цяло. По защитата Джерард и Лампард нарочно ги избрах. И Бен Теке също става, Бен Арфа също и сега ще тук си набелязах български играчи. Ще направим по-нататък отбор, но трябва да изкарам малко пари и да започвам с първия матч. Не знам по колко матч на епизод, един или два, само да... Да. Добре, може би един, не знам. Дано да не е добър отбор. Стига бе! Не! То ще ме разгроми. Стига бе, защо се на мен се падат тия? Нойер не мога му вкараш гол. Веднъж един отбор само на Нойер разчиташе и не можах изобщо и играта ми върви с 30 FPS. Ужас. A bitterly disappointing defeat last time out. Can they get back on the winning trail now? Your commentary team is Martin Tyler and Alan Smith. Oh, and it was tough, wasn't it, the way they lost their last game. They would do better today. It seems that they're up for doing better today. Well, I think they are. I mean, one or two heads maybe dropped towards the end of that defeat, but they've had a chance to pick themselves up in between, and they need to respond. They need to bounce back. Сега изобщо не ми е лагвал, но вече почвам да записвам. Няма как да налагва. Сега ще... Да, много, аз ви казвам, тия просто няма как да им се скара гол. Това матч по запаза рамството ще е добре. Те ще е пращал пари за поинts points и... Back it goes. There's still a challenge coming into Danny Sturridge. Даже и дух ще Surely he's going to score here. Well, they know their positions here, they know their jobs defending this corner. And it's a headed effort goal. Какъв гол! Ян Вертонген. Е, добре, мога да им кажа. Truly fabulous goal. Well, the attention to detail from the coach on these kind of set pieces, he's faultless. He'll be delighted with that. Съжалявам за лага, по-знам се опитам да го правя. То не лага много. Пак достатъчно. Стана 60 FPS, супер. Е, така е по-чисто. И да ми лагва и ми е по-удобно да играя. Принципно тази FIFA като записвам и върви с 60 FPS. Не знам защо сега падна на 30. Отново пада 40. От 23. Не, трябва да се оправи. No one. Gerrard with the ball. Daniel Sturridge. Possession given away once more. Не знам как на Мануел Нойер му кара гол. В един предишен матч всички бяха бронзови играчи, само Нойер си беше събирал за него и не можах да му вкарам в един част само на такова. Много 60 FPS, това е добре. Their ball again. Good intercepting play. Offside. Вече са 30. Добре, нищо. Не е ми доста нормално. Сигурно. Сигурно ще по един матч ще има. Но ще има повече епизоди. Дай му. Theo Walcott. Lost possession here. Well, they've been thwarted here
That's a sign of better things to come. Yes, That was a problem for the defense. Oh! Два. Right in. Нещо номерата се престакли, трябва отново да ги оправям. И не съм играл в момента 2-3 дни. И да справих отбора. Някъде около 30 000 поинта с този отбор. А не, за сега. Вече трябваше да е 3-0. Няма, не е толкова бързо, колкото ще го мисля. Който не знае как се прехвърля, при мен е с контрол я, защото Амил е за удара. Стреляй! Не така, бе! Добре, този не знае как да си бие аутовете. Какви с тия засади, бе? Второто по време ще пуснем и Бентеки, тъй като не съм играл с него. И сме в дивизия 5, горе-долу по средата съм стигнал. И оттам снимам. Не падайте фреймове. Стабилизирайте се. Но срещу тези отбори просто почти нямам шансове. Има и някои, които са с по 63 качества, но те си правят някакви любимите техни отбори. А отново засада. Това вече щеше да е гол. Щях да го прехвърля. И отново този не знае как да се бие статичното положение. Старич! 2-0. Старич е много добър на тази игра. Не че иначе не е добър. Любимият ми отбор все пак е Ливърпул. Само за Джерард съм дал 5000, за Старич отделно още толкова. Той ще му прави български отбор, не знам дали го казах. За него ще ми трябва около 10 000. Аз ще имам 3-0. Просто размазваме опонента ни. Yeah, I mean, he won't score an easier goal than that in his entire career, will he? Now they lead by 3 goals to 0. И ако си мислите, не съм много добър на FIFA. Изобщо на професионал в кариерата не мога да бия, затова ще играм на Семи Про с Ливърпул. Тя вече имам няколко заснети епизода, но не са обработени. Първо сигурно ще се качи този, после не знам, ще ме признае. Good strong challenge. Много ще фаул. Very much in free kick territory. This foul. Safe hands from the keeper from that shot. Тук ме лови, това ще има опасна точна атака. Жердан Шакири. И как Костяни, между другото, е доста бърз защитник. Над 70 писи, това е добре. Преди имах и германски отбор, но там просто трябваше да използвам Озил. Твърде добър е. И сам я лагна, не видях нищо да се случи. И защо лолка лично съдията. Сега имам. Старич. Той не може да се бие положението статичните. И оттам му идва всяка една грешка за всеки един гол. Не става много празно пространства. Ето отново едно, още едно. Mesut Özil.
his team now can move away from their defensive areas. Now Johnson. Вижте само какво ги прави. And as the centre came in, the defender was well placed to deal with it. Да, ако някой от вас иска да играе с мен, има купа на FIFA 14, може да ме добави в приятели. Някой път ще играем. Когато имам повече време, даже може и да снимам. The manager of the winning team will just have to get his players motivated for the second half. They probably think the job's done. Yeah, they do. And I've been in this situation. It's all about the manager emphasising the fact that first 10-15 minutes, make sure you do things right and don't give the opposition any encouragement. He's allowed 3 substitutes and 2 of them coming on together here. Lost his marker cleverly. Put in there by Leighton Baines. And the opposition back on the ball. Сега кой? Марко Ройс. Сега ако изпусне вече... Леле! Той си изпуска положенията. Това е добре за нас. Остана. Познаме речко. Има някои такива, които като ги поведеш много и те рейдж квитват. Просто това няма никакъв смисъл. Това трябва да се изигра този матч. Marco Reus. Това най-обичам да го правя. Ти ги разиграм в вратата. Daniel Sturridge. Here's Walcott. Или пък не, този матч няма право да сменим, просто в другия матч ще пуснем други играчи. Но другия матч сигурно ще го видите в другия епизод. Добре, че то спусна пауза. Да ми оправи фреймворд. Съжалявам за лага от време на време, ще постарая там да го оправя. То за да напусна. What the fuck, вънка вали сняг. And now we'll have a goal kick. Добре не става. О, то с нещо не играме. Опита се да ме разсева, много е хитро това. That's going to be a throw, not a corner, although some thought otherwise. David Alaba. In towards Mandzukic. Mesut Özil. Вижте само, че лопът за каква скоро става на въпрос. Тук трябва да ставя 4. Има ли кой да стреля? Той има. Ако той не грешеше, просто няма шанс да го преодолея. Това е гол. That's a chance to attack in numbers. Great crosser of the ball, this fella. 3-1. Връща ми един гол. Стават още 3. Много сърце. Well, that is just where he loves the ball to be dropped. In he goes to attack it. In the ball goes into the net. Ако се чуете, аз така обичам да подавам, защото се впечават. Mesut Özil. Това парти стигня, няма да стане. Mesut Özil. Не те човек се научи си бие човек. Maciekowski. Mandzukic. Schweinsteiger challenges for the ball. Mesut Özil. Well, they've lost the ball. Няма да допуска той. Айде, 2-3. Dangerous moment. In with a chance.
The goalkeeper out to meet him, and he does his job fantastically well. Well, he's got such stature, he doesn't believe he's going to get beaten in those one-on-ones, this keeper. And he takes the shot. Добре, че си взел Пире-Емерик Аубамейанг. В тази игра той много опи. И сега, Дани Стърич. Трима са. Стърич подава... Да, 4-1. Стивън Джерард приключи този мач. Много ми лагна и не видях даже дали вкара гол. Явно е влязъл. Chaos defensively, Alan, with the goalkeeper a long way away from home. Yeah, I mean, he won't score an easier goal than that in his entire career, will he? And the goals are tumbling out of this match. 4-1. Много добре се развива. Дано да получим само червен картон. Generally, whether it's just a foul, that's going to be a yellow card for this player. Can't have any complaints. That was an easy decision for the ref. Well, it is. He saw the ball and he thought he could win it, but just a fraction off. Very safe goalkeeping to make the stop, keep hold of the ball. И двама пак не стигна. Philip Lahm. Blachikowski. That gets it past the defender. Блачиковски е по-бърз от него. Това не го знаеш. Blachikowski crossing here. That's a good effort really for a team that has been looking well beaten up to now. It's another chance really. Any sort of contact there, and you think it must go in, but it didn't go in. Well, service like that, you cannot complain about it, and it's a really poor header from him. Вижте само какво направяш тук. Да ще има нов гол. Янг! Връща къде върна, бе. Старич! Каква грешка да можа да стреля? What? Чистия грешки просто. 4-1. Този матч може би ще си го вземем все пак. Ashley Young. Изил. Перфектно се обърнало, някой го спря. Hummels. Midfield, they got it back via an interception. Here is Lampard. Какво подава на сега? Дани Стърич изведе по перфектен начин. Уолкот! Some of the best players in the world have been one-footed. This lad isn't one of the best players in the world at the moment, but he's certainly one-footed, and that wasn't the foot that he used. No, and the defenders know he's one-footed more importantly, and they make sure they shift him onto that side. Дано да сгреши. Да, отново греши Стърич! Отново е отела! Какво направи Дани Стърич? Е, този път се научи вече. Какво подава на сега? Ти Уолкот, отново са му елиминирани половината защитници. Here's Walcott. Перфектен матч за Ти Уолкот, не виждах нищо от лак. И отново не мога да отцеля вратата. Какъв е този късмет? Антикъсмет. Можеше да бие поне с 5-6 на 1. Тук каква грешка? Ашли Янг. Дали ще се справи? Да, този път да. 5 на 1. Много the scorer will ever have thought that he was going to get a goal quite like this one. Не се научавам, че да си бия аутовете. Само един си би както трябва. This is moving towards a big win, 5-1. Daniel Sturridge. Охо, червен картон. Това е чист червен картон. Could be a yellow card here for that foul. Жут! Well, the card's coming out for Lahm. It's a yellow one. Rash, Alan, reckless. Yeah, I think so. And it was a poor tackle. It was badly timed. 4 minutes of added time to come. Here's Gerrard. They've got the ball back through a very good interception. Challenges for the ball. Ранко Щелни къде е излязъл? О, Мац Хумелс тук е преодолян. Хумелс, подаване. Няма да излезе. Този матч обаче е победа. Sturridge. That will be a free kick.
wasting of time. Добре, край на матча от 5 на 1. Referee has Тази been for the победа last е time. невероятна. 5-1 the final score. 434 Well, the manager's пунктове, not talking about it, перфектно. but I think the fans will И be добре хора, after това display беше like за this този and their епизод. general Надявам early се да ви е season form. харесал. Title И contenders. до следващия път. They've got players